Здрасти, здрасти! Как сте? Спахте ли добре? Ако сте спали добре, значи ще гледате моето не знам си кое си видео в каналът ми. Мони Мишел Йончева, аз съм Мони. Аз съм очевидно, но все пак трябва да се каже. Днешното видео ще бъде на тема съобщение. И съжалявам за страничните шумове, които чувате, но просто има човек в стаята, който подрежда, защото мен му мързи. Да започваме. Ако мислите, че темата ще ви е интересна, продължавайте да гледате. И не забравяйте да харесате или да не харесате това видео, зависи от вашия вкус. Също така, ако моите видеа ви харесват, не забравяйте да се абонирате за каналът ми и натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео, за да можете вие да първи да го гледате. И да започваме. Така, съобщението ще бъде, че след малко ще ви покажа как ще се направим лична карта на Сой Луна. Извинете, че отново казах Сой Луна, но нищо. И също така искам да ви уведомя, че утре може би ще бъде първият ми клип. Снимам с телефони, с таблети, заради това показвам две единици, за да се види тук и тук. Искам да ви кажа, че утре ще бъде първият ми клип, който ще снимам с моето лице. В него ще включа и мама. Предполагам, че утре ще стане това, тъй като не сме 2 дни на почивка на училище. Извинете, много се обърквам. Утре и от други ден не сме на училище, така че ще имам възможност тези 2 дни да снимам видео. Утре може би ще направя НСС желе, като понеже това ще ми е първото желе, не знам дали ще ми се получи, но с мама ще бъда, тъй като ме страх от боракса, защото може би ще го разтворя нещо грешно, но както съм гледала на различни видеа, днеска пак ще си погледам тази вечер. Се слага една супена лъжица в топла вода, боракса, и така се разтваря, докато прашинките не станат във водата, не се разтворят. Поне се надявам това видео да ви е харесало, макар че е доста кратко, но все пак трябваше да ви кажа тези две неща, за да не бляснат едно видео и така изведнъж. За вчера правих моите неща на Сой Луна, но просто не станаха точно така работите, както ги мислех и обърках. Това не го показах, но ако желаете, ще ви покажа моите неща на Луна в другото видео, което може би също ще бъде утре, не знам. За днес правя това и още едно видео, и за утре може би ще направя 2 или 3 видеа за нещата ми на Луна, на съжаление. И също така може би ще покажа как правим тортата на сестра ми за рожденият ти ден, тъй като той е в сряда, а все пак утре трябва да престегне един ден, една вечер в хладилник, така че утре ще я направим и предполагам, че ако намеря време, ще снимам. И също така искам да добавя, че тортата ще бъде на Мини Мики. Тя вече получи от нас, от нашите приятели, семейство Кръстеви, подаръка си за рождения ден. Много сладка е, но ще ви покажа утре или от други ден, ще видим. Съжалявам, но просто ни я влезна и развали просто малко така, но надявам се видеото да ви харесва. Това е така, дайте палчета или не дайте палчета, както желаете, и довиждане. Много ви обичкам и съм решила, че за giveaway ще правя за 10. Така че кажете на вашите близки и приятели да се абонират, за да го направя. Много ви обичкам, много ви обичкам, много ви обичкам с всичките си сърчица, дори ето такова голямо. Много ви обичкам наистина и се надявам тези 10 абоната да ги събера. И искам да кажа, че няма никакво продуктово позициониране за утре. Просто ако мога да произнеса марките, ще ги казвам. И може би лепил няма да си купувам, тъй като ще използвам моя стара, защото не знам дали ще ми стане желето. Ако ще използвам моя старо и ако стане, ще направя отделен клип, за да го слайм. Слаймът ще бъде най-обикновен с боичка. Макар че аз не знам моето как ще стане, защото аз майче нямам такава боичка, но с водно ще стане. Да не се разправям. Чао! Много ви обичкам с всичките си сърчица, които до сега ви правех. Наистина, надявам се да ви харесал. И чао, скъпи, любими мои приятелчета!